Здравейте, колеги! Днес с Рони сме решили да ви покажем какво ползваме, какви добавки ползваме за пчелите. Според нас, кои са добавките, които има смисъл да се ползват целогодишно. На първо време смятам, че не ги степенувам поред, защото всички са важни, ама да започнем с най-големия проблем за нас пчеларите, а именно акара. Аз от няколко години тренирам само с киселини, и то най-вече с оксалова киселина. Обаче, откакто един приятел сподели, че е чел опитите на Ранди с така наречените аржентински рецепти и с неговите салфетки, стигнах до лентите. Ето, това са едни такива ленти, напоени с оксалова киселина. Една лента, като я сгънем на две, покрива две междурамия. Според силата на семействата, всеки сам може да си прецени колко ленти да сложи. Аз ги слагам на 1 август. Понякога те остават в семействата и според мен това не вреди на тяхното зимуване. Доволен съм от тези ленти, не са скъпи, въпреки че също смятам, че скъпо е много относително понятие, защото 10 лева на кошер, за да презимува и да изкара, да изпролети, за мен не са много. Някои колеги смятат, че 10 лева са повече от 210, но това си е виждане на всеки един пчелар. Така че на първо място слагам лентите с оксалова киселина. Доволен съм, третирам само с тях, нямам никакви проблеми. Следващия бич, нозематозата, с нея борбата водя с ето и нещо. Това е дъбов танин. Ей, къде е дъбовият танин? Вижте го. Прахоляк. Не е бял. Кафяв пряха, ама пчелите много му се кефят. Направих с труда да направя проучване и наистина танина, заради веществата, които съдържа, наистина е способен да изгради една бариера между спорите на ноземата в червата на пчелите и той образува един филм, който пречи на спорта да проникне в червата. Доказано е, че това нещо наистина при проблем с диарията помага. Така е. Слагам по 1 грам на литър целогодишно. Не го пропускам. 1 грам на литър сироп, слагам от този танин и нямам проблеми. Другото нещо, което използвам и от което съм също много доволен, това е Herbalife. Ето го. За мен също не е скъп продукт. Това, което той прави, е да подобрява имунитета на пчелното семейство. Зимата най-вече се стремя, когато давам сироп, да слагам винаги и от него, защото смятам, че това увеличава шансовете на пчелните семейства да презимуват. Последното нещо са витамини. Сега доколко семейството има нужда от витамини, пак всеки сам да си решава. Не знам дали могат да навредят, но считам, че помагат. За мен най-добрите витамини на пазара са ето тези. Соло Витал Хидрорекс. Защо са най-добри? Защото с всичко на пазара съм го сравнил, според това, което пише на етикета, и съдържанието в това нещо е най-високо спрямо другото, което се предлага. Значи няма да казвам марки, за да не се получава сблъсък на интерес,
но всеки може това нещо да го види, когато го намери и да го сравни. Повярвайте ми, съдържанието му, доколкото може да се вярва на етикета, те са испански, не са български. Доколкото може да се вярва на етикета, това, което съдържат е максималното сравнено с други препарати. Така че най-важните неща за мен са тези витамини, именно тези, Herbalife, ленти и този прах, който за съжаление не е бял, кафяв е, обаче за нашите цели е превъзходен, дъбов танин. Значи ако ви остане, може и за виното да го ползвате, нали, пак там всеки си служи на камбанарията. Има още едно нещо, което ползвам, особено сега, и което някои хора отричат, обаче аз ще ви покажа на едногодишни рамки, напръскани с B401, да, говоря за него. Това нещо наистина пази рамките. Така че, без и тия нещата, където съм ги наредил, моите пчели трудно се справят с новогодишните празници. Обикновено до тях са гушнали чимшера. Приятна вечер! Всичко най-добро от мен и дано през новата година тия, дето продават на едро, да получат цената, която искат. Аз продавам на дребно и нямам проблеми. Ама всеки си решава за него си. Живи и здрави, Бог да ни пази и така нататък.